Какви български зеленчуци ще има в магазините за празниците, след като властта и големите вериги се разбраха, трудно, но успяха да продават задължително родни продукти? Ще успеят ли сега нашите производители да продадат продукцията си? Да не стане така, да не стигне пък изведнъж. Това се чудехме. Ами зависи, ако са много пълни багажниците, може и да свърши. Идеята беше да не се изхвърля тази продукция. Надяваме се и да има. И да е с добро качество. Възможно ли обаче да има спекула с цените и да стане и скъпо? Жоро Манев ще включим сега. Той е в една от оранжерите в Пловдивско. Жоро, здравей. Това са краставици. Познах ли? Здравейте, точно така. Намираме се в Йоаким Груевско, място, където произвежда традиционно изключително много зеленчуци. Това са едни от най-добрите български краставици, които държи в момента. Има изключително много продукция. Но какво означава това? Как се реализира? Има ли проблем въобще в нейната реализация? Сега ще разговаряме и със собственикът на тези оранжери, Никола Груев. Гунчев. Господин Гунчев, кажете ни в момента има ли достатъчно зеленчуци? Как ги реализирате? И как се справяте с призива да бъдат напълнени хипермаркетите с българска стока? Значи, ние рекултираме около 150 декара оранжери, като годишното ни производство е около 3000 тона, което по статистическа стойност може да се каже, че можем да осигурим за около 300 000 човека от тези основни продукти, краставици и домати, годишно. И до момента обичайната реализация е по три направления. Вътрешен пазар, имам предвид кооперативните пазари в страната. Малка част предлагаме към търговските вериги през, не директно, а чрез други такива посредници, с които имат договори с веригите. И една част от продукцията ни е предназначена за износ. В момента има ли криза в този сектор, с който вие се занимавате? Преди една седмица ние усетихме рязко свиване на пазара, след като обявиха мерките за спазване на карантината и имаме известно притеснение, че след тази седмица, която е пред Великдена, която всъщност се раздвижиха малко нещата и очакваме след празниците да има така сериозна стагнация на пазара, тъй като специално нашите продукти, краставици и домати, считаме, че не са от първа необходимост. Хората, които имат затруднения с доходите и за неопределено време не знаят кога ще имат нормални доходи, се ориентират към трайни зеленчуци, като картофи, моркови. Очаквате ли да паднат цените или пък да се вдигнат огромното потребление от туристическия бизнес, самия вие коментирахте? Значи специално летните месеци, юни, юли, август и септември, ние разчитаме основно на туризма в България. И след като тая година не е ясно дали изобщо ще има туристически сезон, имаме сериозни притеснения по отношение на реализацията. Най-вероятно цените ще бъдат доста надолу. А веригите как взимат вашата продукция? Чрез търговци? Това оскъпява ли продукцията? Вие самият нямате пряка връзка, казахте, с нито една верига. Всъщност, за да присъстваш в търговията на веригите, трябва да имаш сертификат по Global GAP. Това е едно от основните изисквания на веригите. Ние имаме такъв. Но всъщност ние директно предлагане във веригите нямаме. В момента и от предишните години сме работили чрез търговци, които имат договори с веригите. Така предпочитат те, тъй като търговците са в състояние да им подготвят по-големи партиди. Как си продавате продукцията в такъв случай? Какви ситуации очаквате да се сблъскате от тук насетне, предвид всичко, което се случва?
Значи ние имаме три начина за продаване. Износа, казахме, вътрешния пазар и чрез такива логистични компании, които зареждат веригите. Но очакваме, че тая година ще имаме проблеми и с износа, и с вътрешния пазар. Това, което също трябва да кажем, че тук работят над 100 души, не може да се прекъсва процеса, тъй като и стоката ежедневно се прибира. Въпросът е от края на великденските празници, как ще бъде реализирана продукцията. Призивът и тук на собственикът на тези оранжерии е веригите да се опитат да се свържат директно с производителите, а цената, тяхното притеснение е, че след великденските празници има голяма вероятност да падне, тъй като продукцията се очаква да не може да се реализира нито навън, нито в вътрешните пазари, тъй като, както разбрахме, нямате достатъчно голямо търсене. Да. Това е за сега. От тук българската продукция е изключително качествена, отговаря на абсолютно всички стандарти. Да се надяваме, че ще стигне и до потребителите на добри цени и най-вече няма да остане непребрана и непродадена, каквито са, както разбрахте, основните притеснения към този момент на производителите. Да, както разбрахме от предишното включване, Жоро, благодарим ти много за това. Много вече са на пазар.